Ай сега, много сериозно, нали? Сложиш си това лице, много сериозно. Сериозно. Сега да не се разсмееш нещо. Внимавай. Кажи! Коя тема ще отсъвим в момента? В Big Brother? Нали не искаш да си свалям шапка? Не искаш да си свалям шапката повече? Опитай. А? Опитай. Може да бъдеш по-интересен. Без такава. Що? Мислиш, че без шапка ще бъда по-интересен? Да. Честно? Що? Шапката е някакъв тип бул. Е, добре. Един път шапка, друг път, другия път без шапка. Става ли така? Сега... За какво да я свалям? А шалът? Един път шалът, друг път без шал. Това е, нали, декор, нали... Всичко това съм го служил само и само за... Да се направя неинтересен. И всеки път... Арабският акцент. И... Има някакъв арабски акцент, безспорно. И цялата визия. Един път с арабски акцент, друг път без акцент. Нали, това всичкото го правим да се харесаме повече на зрител. Нали, трябва да има нещо, трябва да има някаква игра. Твоята игра каква е? Добре, няма така. Кажи сега. Fair play. Гледа ли Big Brother? Да. И какво? Има ли нещо ново? Нещо ново е добро. Нещо ново е добро. Кажи. И ми случи се това, което цяла България очакваше. Любов. Е. Нещо млади хора. Ма това не е нито ново, нито добро. Тия неща, те се случват постоянно. Да. Ами без тях не може едно шоу. Това не е нито ново. Нито добро. Ще ти кажа, що ново не е, защото няма това нещо ново в него. Не е добро, защото цяла България го прави и докато го прави цялата ситуация в България, никой няма да се оправи. Понеже... Цяла България прави секс. Всички го правят. Докато това... правим секс, няма да се оправим. Докато правим секс, няма да се оправим. Точно така. Интересна теза. Благодаря ти за... Тая... уточняване. Нали, можеш да правиш секс, ама не така. Какъв пример дават те? Всичко, което го правим, винаги трябва да се запитваме. Какъв пример ние даваме чрез това, което ние го правим на подрастващите, нали, на всички тия... Нали, те са хората, те са ние, които ние сме постигнали кой знае какво в нашия живот. Ние трябва да се оплуваваме на някой друг да направи това за нас и, нали, те са хората, които трябва да го постигнат това нещо. Какъв пример ще им дадем ние, на какво ще ги научиме, ако очакваме те да ни оправят, нали? Ако очакваме, че подрастващи ще ни оправят ситуацията в България, тогава, нали, ние трябва всячески да им помагаме, да им дадем добър пример. Нали така? Аз ако седна всякакво да ти говоря на тебе, че не съм правил секс от години, ери клос, ти ще кажеш, а, то сега мога да ми говоря всякакви на мен. Ама, да речем, ако ти ми кажеш, нали, нещо и не го правиш, и аз да го видя, нали, да видя твоя пример, сега, от когато те познавам, нали, от когато те познавам, до тук добре, нали, не си правил секс. Ама, казвам, нали, че ако чрез твоя пример ти покажеш, че ти можеш да не правиш нещо, имаш дисциплината, да постигнеш нещо. И не само това, всичките тия, които са, да речем, в шоуто, не знам на теб, кой ти харесва най-много, кой мислиш, че победи? Странна въпрос. Не се е мислил до сега. Хубаво. А кой искаш да победи? Няма значение. Кой искам? Добре. Също не знам. Но... Има и няколко фаворити, които ги виждам. Един от тях е Филип безспорно. Или Тошко, който беше превъплътен в този ти искаш Тошко да победи? Не съм казал, че искам, а виждам евентуални...
Добре. Значи, варианти кой... за победител. Добре. Няма да говорим лоши неща. Успя да... Константин няколко пъти се явяваше на елиминации и то успя да го победи. Докато Константин всеки път побеждаваше, това показва, че има доста голяма аудитория, която застава зад Филип и... Добре, ако който и да победи в това шоу, това ще бъде трагично и няма значение... Не бих казал чак трагично. С много фатални резултати. Също, защото ако имаше някой, който да даде пример чрез своето поведение и своето държание в шоуто, тогава цялата ситуация в България може да бъде повлияна от едно единствено шоу и всички неща в България може да... Добре, Цветан показваше някакъв пример на положителен герой и на теб и той не ти допадна особено. Що не? Образа на Цветан също не ти допадна. Кой? Цветан. Цветан? Да. Естествено, че Цветан склада ми хареса. Той няма нищо позитивно в него. Той няма нищо, което да научи България. Какво може да покаже той на България, с което България може да стане по-добра? Той единствено мислеше за себе си, както и всички останали участници в шоуто, които всячески се стремят да покажат колко са добри, колко са такива, колко са... И няма човек фактически вътре, който да ни играе някаква роля, само и само за да спечели тия пари. Но... Това е... Форматът на шоуто. Формат на шоуто е 50%, може и да им дават задачи при останалото време, но те имат възможност и избор да говорят свободно при останалата другата част на шоуто. Така че те могат спокойно да обсъдят своите знания и могат да споделят всички, с всички това, което знаят, което може да помогне, което може да им помогне, разбираш ли? Могат да споделят своите добродетели с всички. И това... Някои се опитват. Правят го доколкото те могат. Нямат никакви такива. Те нямат никакви добри качества в себе си. Нямат никаква мъдрост, която може да научи човек. Ти за какво нещо по-специално? Имаш ли напредвид, като го казваш, това е ли? Имам. Какво? Кое е напред? Какво се показва споделили? Нещо от себе си, показва своите таланти. Какво, че може да свири на китара, да. И че какво? Какво? Той също каза, че вкъща няма да прави секс, защото жена си обича. Кой? И тя го чака. Цветан. Каза някакви морални стойности. Има добро редли, той Цветан не може да отречеш. Цветан ще щука всичките мадами в България, ако му падне, ако не разбере жена му. Разбереш, той какво кучи е. Ти мислиш, че това всичкото, което го показва е истина ли? Не. Той го показва само и само, защото знае, че хората го гледат. Аз ще го докажа това нещо. Понеже като започна боя, той наистина не знаеше какво да направи, не знаеше кога, кой да разтърве. Ако един истински мъж, един силен мъж, като него, беше с истински намерение, той щеше да се помъчи да разтърве и да помогне на тия, които, на специално на този, който беше пострадал от боя в самото начало на Big Brother, когато стана боя. Той изобщо остана... Не... Той остана... пасивен. Това как ще ми го обясниш? Пак, нали, че той е имал добри намерения и... Не е искал да... Еми той в този момент се обсъждаше и някои казаха, че се е намесил. Не се е намесил! Аз съм го гледал този клип много пъти. И да, в клипа, който даваха... Трябва да истина, 10 минути, да се е нали така? Да. Добре. Значи клипа аз съм го гледал, не сме тук да обсъждаме това, нали това въпросът е, ти ми кажеш, Цветан е такъв, аз ти кажа, че не е такъв. Тошко и... също има много добри качества, умее да се приобщава в образи. Той е пълен психопат, с това мога да завърша, нали остава... Мисията му беше изключително трудна и това трябва да си има предвид. Ти, щом си в подкрепа на Тошко, аз малко започвам да се съмнявам в тебе, това наистина ли го казваш или... Само нарочно, за да поддържиш. Има талант, никой темата. Не може да отрече това факт. Таланта. Таланта? Таланта му е къв да се направи на луд. И какво? Къв талант? Този талант как ще помогне на България?
Няма време. Чакай 10 минути, ни трябва да прехвърля 10 минути. Приключихме ги.